се личи. И ние, понеже ви чакахме много време. Айде, чао, аз ще остана да взема това. Аха, аре с нас. Чао. Чао. А къде отиваме? Вие знаете ли къде отиваме? Да, знаем. Абе, не знае много добре, но ще го намерим, няма проблеми. Не се притеснявайте. Аз мисля, че някъде съм ви гледал вас. Вие какви сте? Ако не е тайна, много ти извинявам, така ви разпитвам. Как дадат? Пуши ли си тук, извиняй? Не се пуши, ама може да се запалиш. Знаеш какво ще помоля? Можем да отворим предното си колко нещо задно колесо на това? Не, много е студено да ти кажа. Предното не можем ли? Оля? Това можем ли да го отворим? Не е желателно, как ще измръзнем. А къде ще изтърскаме? Долу тръскай, няма проблем. Ще измиеме. Между другото, аз сетих, мисля, че съм ви гледал на Слави в предаването. Има ли такова нещо? Ето начин. Хареса ли? Да, разбира се. А много сте естествени. И моята дъщеря, между другото, ви е фенка. Специално на вас, като пеете някакви работи, правите с краката така. Тя ги тренира вкъщи. Макар че, нали, сега се развеждам с жена ми, не е при мене, защото бил съм алкохолик. Едно 6 водка на ден. Няма страшно. Аз не знам, аз мисля, че е нормално. Лекува се. И си ги взимам. Лекува се. И сега трябва да ги взема при мене, да са 2 дена с мене днеска и утре. Аз не съм си. Сладко отмъщение. Да не ви притесняват тези снимки на тия мъже, че колегата е голям привърженик на Спартакус. Ортака ми е всичките пари, които си ги изкара, всичките там. Може да ви е смешно, значи. Аз мисля, че това е нормално нещо на днешно време. Всеки си има... А вие гаджета ли сте? Ало, Сашка на задна прашка, сега какво ще снимаме, бе? Ти представяш ли си? Как така? А това защо са закъснение? Ага. Какво ще бъде? Не, че има някакво значение, да се дърси. Така да не се притеснявате за сметката, плащате там горе хората, ще я платят. Няма да има проблем. Добре, Сашо. Даже искам да ви попитам нещо. Може ли така да навиеме малко повече сметка? Добре, супер. Имате ли нещо против? И вие не, нали? Няма плащате вие сега. Ние за какво да работим? За нищо. Вие не се разпознавате с тях, сме се ли си приятелство? Приятелството си е приятелство. Парите са си пари, да ви кажа. Нали? Така? Не, аз много не слушам такава музика. Той си ги лепи тия. Тя колата е негова, между другото, тук това лут и така нататък. Той си ги е слагал. Отзад един мъж си е сложил на... Отзад зад нас има един мъж така хубаво полегнал. Това са негови. И не ви дава да ги махам, интересно. А хубаво ли да си звезда, интересно ли? Вие доколко да разбрахте звезди, как се живеят както звезда? Това ми е интересно. Айде, аз ще звънна по-късничко. Обичам, чао! Чао! Може ли да ми кажете? Добре, Как хората ви познават, трябва да ви се... Поздрави Дамянче. Чао! Той да ти скаже. Аз виждам, че беше приятно нещо, не иска да си говорим много. А къде се намира? Нагоре към Бояна. Нали нямаме нищо против за сметката, така малко да я увеличим. Има ли проблем? За кое се предаваме? Не бе, сметката за таксито да е малко да завишиме така цената. А защо е толкова високо? В смисъл, защото Ами, защото ви чакахме много време. Ще бъде от цигарата ли? Да.
Ако може да е единствената, тази ще много добре да го пристигне. Аз не пуша, по принцип. Слабо сърце имам и ми вреди много дима. Моля ви се да не палиме втора цигарка. Че всичко в мене отива. Това нарочно ти го правиме. Кое? Това с цигарата. Не е цигарата, я се... Цигарата е това. Не е цигарата, тя се късна. Още е конденс. Вижте ли? Не е от цигарата. Извинявайте, за момичето, което каза ли ме къде отива? Да. Значи тук горе ще вземем дясно и сниха никак, няма проблем. Трябва да търсим розовата къща с пеликаните. Къде не е розов свят? Не мога да ви кажа, не зная, не мога да ви кажа. Това много гадно, Джимми, какво е? Прилича ми на такъв, да не е сценичен пушек. Мириш се на такова нещо. Не мога да ви кажа, не съм играл никога на сцени, не знам кой е циничен. Верно? Идва от парното. Така ли? Ето там отгоре. Защото са налепени. Тя е малко разглицана. Те не е малко ми бая разбрицани. Таксиджи изхвърля жената и жена. И това е колегата. Оле, веднъж ако знаете... Той да ви каже, мрази много жените и я беше изхвърлил от колата шофьори. Ма, ще си изпути прозорец всичко. Аз затова карам лекичко. Там с пропуски, с всичко трябва да ги закарам. Няма проблеми. Нали трябва да взема някой лев, как ще ви остава. Аз ще я направя колата. Ти става да пуша в Филенция. Той при мен става същото. Какво да кажа? Не, за отвора ли? Значи ти си нещо да направя в момента. Няма, аз не видях, че толкова снега и... Ще спрема. Кой знае? То малко става. Моля! Да! Идваме сега! Сашка, да? Еми, те закъсняха малко, извинявайте, просто идваме след малко. Добре, идвам. Режисьора на предаването ще обади. Режисьорка! Не знам. Чай да си сбърках улица. Значи.
Вие внимавате, защото ще се блъснали някъде. Няма. Не сме само ние мислили, вие сте си... Тя понеже сложи гуми колата, да ви кажа, и затова. Ма вие друг път ли сте се въртяли? Няма страшно, ще го правим. Няма. Ама аз да не ми статискам да спъртувам колата. Нали? Просто тук така не надейно стана, защото не вижте. Няма да се почне. Много по-бързо ще караме по-бързо. А вие ли сте, че го сложите? Не, аз ви казвам, че това е на колегата Клад, той си лепи всичко по нея. Аз просто работя с него. Тук някъде на пясък. Надолу. Какво става? За кой ли се опата? Абе да опитаме само за къщата с пеликаните, розовата къща с пеликаните да ми опътите. Къщата? Моля? Аз съм те виждал тебе някъде. Да. Ти не си ли това да си бабичката на около връща? Какво е станало с човека? С човека какво е станало? С една опата си заклали. Чакам всеки момент колегите. Какво е станало? Колегите чакам, а те не съм ли те виждал, бе? И аз те видя хубаво. Ти имаш ли документи ли, човек? Абе няма. И аз те видя, бе. И аз спре, бе! И аз се спре, бе! Спрете колата! Не разбрах, с лопата ли ударен? Аз мислех, че се почиват. Добър ден, бе. Къща с пеликаните да знаете къде е. Моля? Абе, разрешителното мога. Тук не е разрешително. Бе, за колата разрешително. Абе, знаеш ли очакваме нещо 10 лева? Ей, готвим. Очакваме 10 лева. Извинявайте. Много се извинявам. Можете ли да... 10 лева. Имаш ли да дай? Чакай, не слизам. Имаш ли стикър да дай? Имам отзад. Слизам. Слизам, че опасна работа. Местен стикер назад. Добре, няма да спирам. Айде да не спрете някой. Мерси. Чао. Имате, че сте да бъдете жертви на скрита камера!
за тази екшен камера при минус няма 13-14 градуса. Разбира се, уважаеми зрители, че и те са наши гости. А как иначе? Сега вашите още по-големи аплодисменти за Миро и Галя. Галя, Миро, дует Каризма! Заповядайте при нас. Галя, заповядай. Много ми е приятно. Миро, настанявайте се. Сега, Миро, ще извиняваш, аз обаче от вчера съм фен на това момиче. Давай спокойно. Да, не, ако искаш се обърни. Ако искаш се обърни, ако искаш не гледай. Не, хубаво е да държа нещата под контрол. Добре, дръж ги под контрол, обаче аз съм казал и на жена ми. Викам, скъпа, 14 години брак добре. Дете като слънце добре. Обаче аз намерих най-после подходящия човек. Аз имам нужда от нея. Аз за първи път виждам такова нещо. Няма друга такава. Абе, някакви размазани на пътя, един е в кръв, другия щупени краниците. Ама бута ченге назаден, оня пада през капака, тя пак се усмихва. Ма някакъв клошар го размазаха за 100 км в час. Голям етап стана. Знаеш какъв беше най-големият Как да не се влюбиш такъв момент, човек? в който някакъв полицай само идва и аз му викам, аз седай тук, той, кои сте вие? Аз му викам, аз седай тук легитимацията, да те видим ти къв си, да не си от скрита камера. При което Галата знам седи и ама вие сте много сладък за полицай. Не бяхме се погрижили за сладки полицаи, но пак ти казвам, в нея има бъдеще. Ти, даже като свършите с този дует, направи една партия на усмихнатите хора, ще сложим за едно лице, знаеш какви пари ще изкараме. Сега с това изкуство, обаче. Нали? Политика трябва да има. А защо така, интересно ми, ти я познаеш по-добре, тя да не говори за себе, защо така се усмихваше през цялото време на тези трупове по пътя и катастрофа? Защото видях как едното трупче се изправи и се запрева. Но ти се изправиш. При минус 15 градуса лежиш час и 15 минути и ти ще се изправиш. Той се изправи миг преди да остане там завинаги. Господ да го пази. Може да му е доскучава. Добре. Какво ми притесни? Ами не знам, когато човек е сънен, общо взето малко неща го притесняват. Мисли се само за това, че му се спи някакси, всичко му се вижда супер сюрреалистично. Общо взето, аз ако съм се наслаждавал на нещо през тази скрита камера, това е на нашия шофьор, който наистина много яко владееше положението и просто личеше си, че дори в ситуация, в която, примерно, да, той е много добър актьор, но се личи, че дори когато се изнервя, просто нещата са под контрол и така беше. Пожелавам се да се возя, между другото, още един път с него. Той не е актьор, той е автомобилен състезател, Юлиан Серафимов. Може да го вземете за участие, когато много бързате за някъде, но мисля, че ще пристигнете пресипнали на участието, ще те пресипнали от бързата скорост. Ти наистина беше много сладка. Честно ти казвам. Тези Добре, не се заяждаш. Не се заяждам, беше ми интересно. Само не разбрахте, че този дим наистина беше сценичен, дето ви го пуснахме в колата. Разбрах. Аз се досетих, аз казах, че мирише Той на... миришеше на пушек, на такъв пушек. На сценичен дим. Защото бяхме сложили една дим машина в багажника, която трябваше Затова да... и шофьора не знаеше, между другото. Той не знаеше. Той знаеше, той знае всичко. И Значи да се педал на представи. достежения за дим машината. Сега лъжа, бе, лъжатски лъжа. Просто прегря парното. На финала на цялата работа. Как се почувствахте като поредните жертви на сладко отмъщение? Аз знам, че вие гледате нашето предание. Това не е поза, не искам някаква автореклама да Да, се знам, че прави. го гледах също. Постоянно. Нощи и преди. Аз ти казах, там си имахме един разговор, след като свърши тази скрита камера и аз явно съм успял да запазя някакво самообладание, за да ти кажа... Ти беше много спокоен. Повярвай ми, това беше само външно. Сега е за абсолютно. Поза! Поза. Казахте, че много ви харесах предаването, което беше юбилейното, когато раздавахте тия хубави статуетки или някакви допълнителни награди. И тайно си мечтал, може би, за... Не, аз между другото непрекъснато подозирах. Хубаво, че се случи това нещо, защото вече край с моите подозрения. Защото аз ужасно много подозирах. Абсолютно попаднали в някакви странни ситуации. Случвало ми се да чакам, примерно, Галя за едно участие, при което идват някакви абсурдни хора, искат някакви абсурдни неща, държат се по абсурден начин. Аз само започвам да се оглеждам къде е камера. Това са уния. Те са тук, нали? Искаш да кажеш, че вече си Вече ми мина спокойно, бе, хубаво ми. Минахме се. Мога да спа спокойно. Минаха. Че нямаш представа аз какво парти. Аз въобще не съм се лягал да спа от вчера, откакто мина това нещо. Такова парти вдигнах, толкова ми беше хубаво, че край вече мога да се наспа както трябва. Само дето не ни покани, но това е тема за друг разговор и може би за друго сладко отмъщение. Направи впечатление, че ти се обади на много хора и каза на единия: няма да повярваш, бяхме жертва на сладко отмъщение и те те попитаха от среща на телефона, гадно ли беше. Това ли се говори за нас, че сме някакви гъняри?
някакъв зъл екип. Честно. Не. Честно. Не, обаче, ако трябва да съм наистина честен, много хора се предпазват както могат. Значи, непрекъснато така гледат с едно око. Дали се случва нещо странно към тях и евентуално подозират. Не е гадно. Обаче, гледайте, вие хващате хората и ги поставяте в някаква ситуация, която е абсурдна. В този случай човек или може да разбере какъв е, и докато разбира, може и малко да се поизложи. Разбираш ли, това е проблема, заради това хората Ти го каза, брат, че ние никога не сме изложили, а това, че си познал, че полицая не е с нужната униформа или това, че си видял мъртвеца да прохожда внезапно, значи сте наблюдателни, значи можете да се измъквате в такива ситуации. Дует Каризма, много им беше приятно. И това е за вас, заповядайте. Не знам как ще си го благодарим. На мене е тази пашчица. Аплодисменти за поредните сладки жертви на сладко отмъщение. Това е специално за вас. Мисля, че ако не двамата, Мирош, извиняваш, Галя ще влезе в следващите номинации за най-уникална реакция в два трупа, три трупа, толкова естествено всичко, че искам да ви кажа, че ще бъде голямо мъцато в следващото предаване, където ще се валят. Само не знам кой ще жертват или по-точно няма да кажа, защото напоследък той каза, всички са на щрек. Вчера пък един таксиметров шофьор ме качва и казва, ти си голям буклук. Викам, защо? Защото вика, всички влизат и почват да пипат. Това да не е скрита камера, това да не е скрита камера. И той сложил една бележка, не чувърти. Така че до следващото сладко отмъщение трябва да ви кажа, че ще бъде страшно на следващото предание. Даже имаме идея да направим нещо по-по, но какво ще е то, за сега остава в тайна. Всичко от мен, Влади Април, благодаря на Дует Каризма. Аплодисменти!